Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спъкнах бащи, оголих си газа. А тъпото магаре, що му царя ме видяло. Черпа си на дърво и направо полудяло. Какво бях започнал аз блажено да си ра, когато остра волка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от коста за лъжки ми и тогава аз разбрах, че магаре ме ебе. Скъпано магаре, ти си педерас. От цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с кереч. Какво е той магаре, бе какъв то спетал? Сега заради него се ръкат съм усвал. Като чудна майска роза, моя гъс се разцъфтял. Обаче си мълча, че хайван ма е рибал. Опа, чубан рап. И на село е добре. Аз я, чубан рап. Що магарите и Добре, чубан рап. всичко тук е. 6. Със свинята в пътно шкес. Опа, чубан рап. И на село е добре. Аз я, чубан рап. Що магарите и Добре, чубан рап. всичко тук е. 6. Влизам в кокошарника да събера яйцата. Гадния петел ма клъбна по мътята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. За врата го хванах и в крътката го шива. Вчера кой няма ритна в главата, направо с резачката отрязах му краката. Майка ти тъпа конската иба, ние за един ден моята глава. Кравата загубена мощно се изсра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони, кочината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах аз без сили, а оная ма настигна и ма изнасили. Опа, чубан рап. И на село е добре. Аз я, чубан рап. Що магарите и Добре, чубан рап. всичко тук е. 6. Със свинята в пътно шкес. Опа, чубан рап. И на село е добре. Аз я, чубан рап. Що магарите и Добре, чубан рап. всичко тук е. 6. Влизам в кошарата, овцете да доя. А куче с рогата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овче да еба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Връчетата из двора, майка им перната, сменя си е бабата и ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали, тресливите им трънки ще напълня с тъчми. Заваря рано, отивам хори мака. А вътре е жената с точилката ма чака. Еба, ти живота бе, нема оправия. Да не може за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.